¡Me has escuchado bien! ¡Me has escuchado bien! Abe, babo, babo miko, abe, njeli malo ku ranku. Kak še je ranku, bre, sin? Figi, domaš. To ženata od koliko meseca možda rodi? Od 9, bre, sine. Ама некој път от 7, 6. Абе, Суйчо, не се тревоже, синко. Може и от по-ранко. От 3, от 2 месеца. Е, стига мъжа да е ербаб. Ама, я съм от тия, бе. Я съм ербаб съм, голям съм, бе. Ербаб съм, бе, голям ербаб съм. Ербаб си, синко, ербаб. Мъжете пият в три случая. Първо, когато им е много хубаво на душата, от радост. Второ, като имат много кахъри, от мъка. И трето, когато всичко е наред, от скука. Ей, ументи ляка даска! Много книги чете. И зато и всичко разумява. Абре, даскаля, да питам аз, ти като си учен са. Да. Верно ли та срамота, че земята след 50 милиона години щала да почне да се върти по-бържете?
Бре, попе, сега си сега сещам, че се върти по-бързо, бе. А бре, учените разправили, че нощем сме с главите надоле. Верно ли е? Вярно, вярно. А, вярно. А, не, ти нещо не можеш да е тъй. Абсурд. Верно е, верно. А, не на мене тя. Не. Ясно, ще скаш тава да проверя. Какво ще проверяш, бе, попе? Питай Патило. И аз всекога, когато се прибирам от кръчмата, моята къща се заклати. Клати се, клати се, ага, да се прикатури и с нея и ях. Айде на здраве! Айде на здраве! Айде на здраве! Айде на здраве! Челяк, но му познаеш характера. Вярно е. Вярно. Бре, побъркан свят, бе. Побъркан свят. Че то моята попадия не знае да пише, не знае да чете. Чете съвсем без характера. Всяка бе, попел, где сте видели жена без характера? Они са инатливи и всекога искат под темната да бъде. Зато и един път у неделята жената трябва да се бие. Бой, бой, бой! За жените зле, ама бе жените още по-зле. Затова жените са повече на земното кълбо. А, тъй, как повече? Не може са повече?
Верно е, живица повече. Ама щото има мъже, те слушат жените си, а? И те са числят към жените. Попе, ти разумяваш на жените. Они обаждат всичките си тайни, казват кога влезат от църквата. Не, па той му работата на човека, бе. Ти какво? Пред попа и пред господа всяка жена всичко си казва. Аз да попитам, а защо младите губите булки ги изповядат дълго, старите и грозните излизат бързо, бързо от църквата? Попе. Е, защо? Защото младите повече грях имат младите. Една, оня ден идат двама млади при мен и питат, абе дядо попе, абе грешно ли да спим заедно? Казвам, бе не е грешно бе чада, ма не спите бе, не спите. Не спат. Пак старите, какво да ми изповядваш на тях? Право казва човека, те. Не се смей, Груйо, не се смей! Не се смей, Груйо! Айде, ей, що бе? Бе, не се смей, сега ти казвам, бе, да почна да ти разказвам твоята груйовица. Стой, бе! Айде, направо обихта! Обихта! Как се убиш, бе, Попе? Утре как да ми другиеш видиш? Ам, даде! Ам, он ако ме уби! Аз как ще отида утре на литургия? Я сега ти тука, я на здраве! Айде за новата година! Дай пак ти мира, е! Айде на здраве! Айде за новата година! Чукай ми жени! Кръчмата. Що от тебе тоя тъбя да се насмукваш като смок? То си е така, Сикей. Ама що да правим като дома си имам пепелянка? Епа не знае, Груя. Нема как пепелянка да вземеш, па да не стане смок. Оди си, поживо, поздраво. Оди. Ай.
Груйо, дека одиш ти, бре? По кое време се прибираш? Пак по първи петли. Млъкни ме, кой ти е рекал, че се прибирам? Аз си да се взема винчето. Винчето, пияница, пияница, седи дома да се го пиеш, шуи винце. Сир на ората правиш, Груйо. Аз си дома не пием. Оти на фестоене Груевица, явяват ми са две. Приза, бре, Груйо, откажи го това пиене, бре. Ще те умори. Виното отрова. Секаш ти той не го знаеш, нали? Право думаш, Груевица, фашнен ти вера. И аз ще и се гойни си го пия той винци и ще чекам да ме умори. Пина си новин си, па нека то да си ма умори. Да остана трезен, но ще стана за резил от селото. А ти всеки ден пиеш, бре, Груйо! Добре, бе, от сега вече пия нощен. Слушай, Груйо, пак ти казвам, остави го това пиене, бре, ще те съсипе, бе, човек. Ще те умори това пиене, бре, Груйо! А ти била ли си пияна някакво? Ами била съм, Груйо. Много е търсене. Е наш като... А, както ти тебе търсене, когато си пияна, тая на мен ми търсене, когато съм трезвен. А, бре, Груйо,
Ти си язваджия. Ще умреш. Я виж на Стринагина, мъжа й отказал пиенето. Епа, що тогава Йоле язваджия? Йо, неговите болки са от нервност. От нервност, я? А па, що се нервион? Е, па де да знам що? Кажи ти. Епа, щото лесно ли е да гледа колко народ пи, а той седи лапа му кизе. Път ни чака. А в торбата има само малко вино и една питка. Не. Няма да ни стигне за тримата. И какво ще направим? Е, да надхитрим Суйчо, а? Ми, Арно, ще го надхитрим. Суйчо, сопри са, бе. Тука ще стануваме. Е, па, речено сторено, бе. Е, тука ще стануваме. А, не, не бара яденето. Е, па що? Айде да лягаме и който сънува най-страшния сън, той ще вземе винто и ще изде питката. Да знай. Thank you.
Ай, стай, че! Ай, стай, че, че път на чака! Да ставаме, ай, да ставаме, дълъг път ни чака! О, да разправям пак, ко сънувах. Качил съм се на седмото небе и оттам като погледнам надолу, много страшно е, човек. Много страшно. Аз да виж какво сънувах. Земята се разцепи на две и аз паднах право в пъкъл. Пъхни дума. Аз пък като видях, че сте отишли на толкова далечни места и двамата, и реших да изям питката и да изпия виното, да му стана дзян. Ah!